Аз съм Аси Геймс БГ. Аз съм Ради Би, аз съм Ради БГ, видите? И ще играем с Ради Би. Започваме. А така, умирай. Давай, видите. Добре. Така, влизай, играме там. Аз ще да се дадем го. Добре. Ти не. 25. Чакай малко да си оправя настройките. Това. Я покажи си настройките. Добре, дай друго. Добре, дай по-надолу. Първите 3 са включени. Ще го убия после. Добре. Добре, аз вземам дърво. Колко още? Ти голяма пещера? Влизаме. Айде, това разбирам. С една идвам. Сега ще я пусна начало. За кога ли това ще играете? Аз постоянно слизам надолу и намерих лава. Махни. Айде! Ето там! Къде си я видях? Много надолу. Гли, редстоун. Коя? В тази? Да, много надолу там. Редстоун, big. Yes. Идвам по-надолу към тебе. Добре, нали? Много удобно. Че си... Не бе, песента добра ли е? Аз си я сваля. Диамант. Пускам. Кажи здравейте пак. Здравейте пак. Продължаваме. Гледайте какво намерихме. Много яко нещо. Колко бъгва ми. Един мой приятел тук е пуснал музика. Ето виж. О, диамант ли? Не гледай как ми прави грана. Много време. Много яко нещо. Ще падне в лавата. Жалко, че не може да се телепортваме. Трябваше да... Искам да напишем тъп... Може. Моето име... Разкажи на хората как се прави. Пишете тъп... За който не знае. Да, линия тъп... Вашето си име до името на вашия приятел и натичате телепорт. Не питайте как се пише, а питайте някой друг. Нас не интересува как се пише. Не си знае. Вие ако не знаете как да пишете на английски, запишете се на английски. О, ще редстоун! Голд? Да, знам! Си топът. Не бе, друг. Друг, виж. Къде? Пинчке, ваки. Тук има голд. Мой голд си го остай. Моля, не го гледай, моля те. Моля, на тавана има още един. Чекай аз да... Моя май е един. Моите с яко.
Виждаш ли ми името? Аз бе. Не знам. Пустай ме. Аз ти го виждам, ето го. Аз сега беге, виждаш ли името ми? Не, защото съм кликнал. Мале, бах тяпото място тези подгледат. Моите клипове до нас един беге. Бах ти бе! Нямам кабел. Гъбка, кой иска гъбка? Аз един беге. Хора, скоро очаквайте нов епизод. Нов клип и епизодка. Ама клип е по-яко. Просто Взима си го, да. дай едно айран, бе. Механик. Дай печка, де! Ела. Намерих редстоун доста. Още ли не се намери диаманти? Не, но скоро ще намерим. Сложи го в честа. Едно айранче. Вземи си от печка. Нищо не паря от печката ми! Казах да не параш нищо! Защо ти трябва един айрон? За да си направя да си скопа голда. А за тези, които не знаят, имам нов таблет. Huawei. Скоро я ще имам. Да. За И може, 50 лея. може да снимам за него. На него. Да, ти ми взе кирката! Какво? Дървената кирка ми я взе. Път Друг път беше печката. беше. Не беше. Аз имам само една дървена кирка, която е моята. Взел си ми я. Какво съм те за направил? Сега ще видя в клипа. Знаеш, това ще мога да видя в клипа. Як гол. На поразия. Гледай са. Да, ти веднага дойде в моята мина и си обра голда. Ти са, всеки път, като аз намеря нещо готино, ти веднага се развикваш. Да, то е в моята мина. Айрон клипа. Взем си редстоун. Спирам го от тази вода, мръсна. Геяста с каменна кирка. 4 случая да се взема този на безопасност. Аз сега да си взема голда. Който 100% е. Намерили ли сте диамант? Но! Да. И върху него... Да. Който не знае, любимите ми напитки са кола и оранжада. Моята е кол. Кола. Кол. Кол. Тут да страй, брат. Не знам дали сме на точния левел. Аз съм на точно на Знаеш, него. че ти левелите. Рано. О, Да ти да. аз занимавам. Има много редстоун. Ако искате да снимате клипове, свалете си Мобизен. Да, аз качвам с мобизен. И аз. Може да го виждате отзад. Ало, качваш и в момента. Добре, не се бавите. Добре, да, не качвам. Ма скоро ще качвам. Хора, ако това сте го чули, знаете, че е грамотевица. Отвънка се гръмка. Ще го вали. Пещера. И решихме да играем Майнкрафт. Кара да влезна в моето пещера. Аз купах редстоун и излезнах в пещера. Ето това беше баба ми. Тихо, качвам клип. Диаманти! Диаманти! Къде си диаманти, бичес?
Василий, ако беше завил на тука, ще да види диаманти. Ми да, ама ти не ми даде. Защо го завихме там? Малко са. И така че хора, очаквайте скоро още